Така, дами и господа, сега ще ви представим кратък видеоурок от клавириста Никола Иванов, как се прави хит. Ето, започваме. Айде, може да започваме урока. Разберете ли някакъв маляк ефект? Това е важно да е свиртан, че е само метроном, който темпо е горе долу. Това е бързичко, че е максимум темпо само. Най-важно е да настроиш темпо, виж. Да, това е едно от най-важните неща в хита. Правим един магии, тук с копчета. Ето виж, това е добро темпо. И му слагаш квантайзър. Запиши си го някъде, ще това е много важно. Да. Звездичка. Да. Да. Трябва някаква суперяка каса, разбираш? Тук къде ще чул техно без каси. Аз дай се ядосам да ги правите работа с мен. Някаква яка каса. Хитър почти готов. Чай. Първо започва. Караш някакъв фол барабан, много як да бъде. Много дразнеш ти то. Много дразнеш, много усилен. За сметка това усилен. Това е като клап. Е, само може ще го усиля. Е, това е. Клапа е винаги на втори удар. Никво излизане. Е, това е. Няма да е хит. Няма. Сега, на какво за кефът най-много младите? Има бас, естествено. Да. Вкараме един бас. За да може да се служи в автомобили. С марка Golf 2, 3 и BMW 316 Turbo. Задължително, защото там бас е най-як. И трябва да се гледа лошо. Точно така. Още по-лошо, ако можеш да гледаш. Да, вкарвам някакви... Тук вече може да си вкарвам скот с кримаджа с грузи. Да, застане колкото се може по-голям хит. Трябва да е професионално. Трябва да се покажем, че са много добри, разбираш. Да, редно е. Някакви прости му да направим някакви такова. Не забравяй да гледаш лошо. Евентуално някакво соло, макар че тъпред тази музика няма соло, но... Не, хората не могат да разберат. И едно време съм слушал някакви такива ради, вкарвам някакво соло, прямо... Знаеш ли, че е хубаво, соло трябва да е силно, но се чува. Но сметка на това гадно. Гадно и силно. Да може да бъдам да спи в тъпта тихо, докато не почне да ти харесва. Да. Забравяваш да гледаш лошо. Аз да правя фусове, това е без фусове това. Е, фусове, бърбърсто, колко гледаш ли? Не гледаш, да гледаш, да гледаш, колко се не правиш. Колко е това? Дай ми господа. Ай, на здраве. Хитът е готов, вече може да полеем голямата печалба. Трябва някакъв текст, принципа. Аз текста върна долу ми идва като идея, само трябва да го запиша нещо от сорта на... Yo, fucking man, in the fucking way, go into the fuck, fucking this, fucking mother, fuck my mother, fuck my mother, man! Не мога повече! Дами и господа, имаме готов хит точно за 4 минути и 45 секунди. Който вече е преуспял, върти за по всички телевизии по 10 пъти на час, за да може да се набива на хората глупавите тикви и за да може да слуша навсякъде. А също и програмата ще се върти.
Да, ето, той вече се кефи. И ние почваме да се кефим. О, е! И аз почвам да се клатя тук. Ти що не се клатиш? О, е!